Хубаво ли е? Да. Сега е неделя и няма хора, защото са на църква с неделя сутрин. Ние сме почти единствените. Да. Времето е много топло, но има облаци. И има леко вятър. Съвсем лекичък. Приятно е. Няма да седиме много, за да не изгори. Той и аз може да изгоря. Това е ново, направиха го преди 1 месец в Купел. Тук е, по принцип е пазара, в събота сутринта правят пазар тук, а тук за децата направиха фонтани.